Кой е виновен в казуса Баба Алино и кой ще поеме отговорността? Но преди да навлезнем, напишете в коментарите дали смятате, че комплексът трябва да бъде съборен или не. Във Варна, в гориста местност, е извикан цял комплекс над 100 сгради, които са строени чрез удостоверение за търпимост, което в момента се твърди, че е фалшиво. Институциите вече зададоха първи заповеди за събаряне, инвеститорът обжалва, прокуратурата разследва, но какво ще се случва? За сега все още нищо не е бутнато. Но ето дилемата. В тези постройки вече живеят хора с редовни договори, с ипотеки, с платени данъци. Купили са си честно, а утре може да се оказа, че остават без дом, а с кредити. От друга страна, строежът е в гора, без разрешение, а узакониш ли веднъж измамата, то задължително тя ще бъде повторена. Законът е ясен. Незаконното се бута. Истинският въпрос е и морален. Трябва ли хората, които са си свършили чинно работата, да си извадат кредит, да си платят данъците, да си подпишат договорите, да понесат цялата отговорност, а хората, които са издавали документите, които в момента се твърди, че са фалшиви, да останат на страна? Пишете на чия страна сте и чакайте продължението.